Нямаше ги. Ти насякъде ли погледна? Да. А в банята? Защо да се крият в банята? Ми не знам, мога да се решили да си скъпат. Той и тя. Що не? Да ни е двамата да влезем да си вземем един дъжд заедно. Искаш ли? Какво? Да им направим номер. На Митко и Соня. Mm. Какъв? Ти ще влезеш в банята. Нашата. В нашата. Защо? Ми за да те види Соня и да почне да ревнува. Тя няма да си помисли нещо такова. Така ли? Сигурна съм. И що път да не си помисли? Много добре ме познава. Те хората се променят, бисквитка. Не и аз. Шегувам се. А защо ме гледаше така? Кога? Преди малко. Кой знае какво съм си мислил аз? Разбрах аз какво си мислиш. Е, каква съм те гледал? Мазно. Сторилото си. Да, бе. Честно? Отивам си вкъщи. Какво се разтропал, бе? Какво става? Нещо става. Къде, бе? Вкъщи има някой. Кой, бе? Не знам. Не може да се върна ли? Не са те. Къде знаеш? Почуках и не отворих. Не са те чули сигурно? Опитах се да отключа. И? Не успях. Що? Отвътре има ключ. А. Еми, значи или са те, или е крадец. Кои те? Соня и Митко. А защо ще се заключват? Не знам. Дай ключ. Ето този. А, отвътре има ключ. Нали ти казах? Сега какво ще правим? Те са... Тихо, не са те. Та не точно така мяка, когато шепти. Но Емил никога не говори толкова тихо. Ти чули нещо? Сигурно съм, че вкъщи има някой. Ще влеем с каста на вратата. Мисли си, че има крадци в стаята. Откъде разбра? Когато кой е страх, говори дебело. Ако ни правите номер, хубаво. Обаче, ако си крадец, много лошо. Крадци сме, крадци сме. Ей, много оригинално. Соня, отворете веднага! След 5 минути. 10. 10! Соня, моля те! Не можем сега. Митко, не ми се прави интересен! Изчакайте още малко! Много ще се живееш, момчете! Соня, и ти! Таня, деликатна е ситуацията. Разбери! Thank you.
Не. Абе, какво да... Да но ми правят това, което си мисля. Точно това правят. Ти откъде знаеш аз какво си мисля? И нали аз си мисля същото? И какво е то? Не, чак ме е страх да си го помисля. И сега? Ми не знам. Възмутена съм. Не мога да повярвам. Искаш ли те на нас, а ние на тех, а? Какво? Нищо не разбрах. Ей, сега ще стане ясно. Ела. Къде отиваме? Валят. Не там! Не! Моля. Нищо. Стой си. Виж сега. Ти влизаш в банята. Намокреш си хубаво косата и си слагаш една хавлия и чакаш. Какво? Да ти се обади. Какво ще правим? Нищо няма да правим. Защо да влизам в банята тогава? Ти искаш ли да правим нещо? Не това исках да кажа. Какво? Не разбрах ти какво каза. Е, не се ли срещаш? Не. Добре, почвам от начало. Но по-бавничко. Да. Значи, ти влизаш в банята. Те идват, ти излизаш от банята. Аз влизам в банята, те идват. О. Аз излизам от банята. Mm-hmm. По хавлия. Не бе, ако искаш голо, излез. Не искам. Знам бе. И после? После те започват да ревнуват. А ние? Ние пазим тайна. Шетро! Нали? Заслужават си го. Луди ще стане. А ти какво ще правиш, докато аз съм в банята? А, аз ще... Чакам да дойдат. Ами ако не дойдат? Какво предлагаш? Питам само. Не, тогава аз ще отида оттатък и ще стане страшно. И аз ще дойда с теб и ще стане още по-страшно. Емо, готови сме. А да не спим? С кого? Не стане. И аз тия. Емо, чакаме ви оттатък. Таня, с Митко сме в нашата стая. Извинявайте, бях в банята, не съм ви чул. Отдавна ли сте тука? Влизайте. Да. Таня? Емо! Беби, знаеш къде е сушвара? Аз докато разбера и той! Бях предупредена обаче! Изобщо не усети как стана. И сега какво? Таня! Ние баня нямаме ли? Що с лошото веднага? Кранчето на топлата вода е щупено. Поправихме се, не се притесняй. Вие за вас ще сте забравили! И хубаво е, какво толкова е станало? Ще стане това, което никога не е ставало, ако с Таня до две минути не дойдете оттатък. Соня, пред мен.
Годеш ли нещо? Какво? На нас двамата ли? Ти мълчи. Емо, за какво намекваш? Много сте се издокарали нещо. Всичко развалихте. Пак аз виновна. Казах, развалихте, Таня. Не развали. Музика, нещо не сте ли организирали? За малкото оставих без контрол и... Какво и? И този хищник те вкара в леглото си. Е. В банята си. Нека бъдем точни. В банята ни, щом държим толкова на точността. А ти вкара Соня в стаята ни. Тя ме вкара, не аз. На! Казах ли ти? Казах ли ти? И сега какво? Вечер на прошката ли сме си спретнали? Кой на кого трябва да прости, Таня, че не разбрах? Аз не съм направила нищо, че да ми се прощава. Аз какво съм направила, че да ме гледаш с най-гадния си поглед? Хайде да пинем и да забравим. Ти пък като почнеш да ми се изживяваш като миротвореца... Въобще не съм те чул какво каза. Бе, Соня, стига си мерителът, бе! Извинявай, мислих, че крака на Митко. Айде! Аз си отивам оттатък. Ти си отиваш къде? Казах, че си... Много добре разбрах какво каза. Какво е? Ще ти кажа. Целият съм в слух. Готов ли си? Пробвай ме. Ще издържиш ли? Мите, вземи фъстъчките, бе, батко. Знам, че нищо не е станало. И аз знам, че нищо не мога да стане. Защо? Защото сме приятели. Станя ли? Смитко. А, то и аз съм гортовчетка. Смитко. Станя. Ей, този човек удари джакпота. Само момиче. Супер. Джакпота.